И се вличаш ли ме нощем? Карай бавно, няма да бързаш. Как ще стане много мърдаш? И влизам малко по малко. Движи се бавно и бавно. И вкарай го точно сега. Ритъма на любовта. Автобуса, автогарата къде отива? На спирката. Повтаряй, автобуса. На спирката. Автобуса кажи. Автобуса, спирката. Автогарата. Автогарата. Повтаряй сега, казвай. Автобуса. Автобуса. Автогарата. Автогарата. Къде? На спирката. Не. Вие сте с прогнозата за времето на BTV, а тя е студена. Пингвин да си, пак ще замръзнеш. Очаква ни кучи студ. Ще има да мръзнем по цели нощи и то не само тази, ами другата седмица. И така до Георгиовден ще ни измръзнат пръстите, а на някой и краката до коленете. Но вие не преставайте да се усмихвате. Ето го и дядо Коледа. От неговия щаб ни обявиха, че заради застудяването се очаква той да раздаде подаръците чак през март. Ако ви се ходи на планина, ето я планината, вървете! Хубавата новина е, че там ще падат лавини. Lover!